Някой от вас с огромно вълнение очакват своето магическо животно. Ти идваш ли? Днес вашето търпение ще бъде възнаградено. Училището на магическите животни 2. Яко! Пингвин! Гепи! Аз съм Юри, бро! Приятелите отново са тук. Значи си падаш по червено косата, а? Не си падам по нея. Тя просто е... Здрасти, Ида! Ти си готин! Блондинката е яка! Не я изпускай! Кой е за? Йода играе главатаря. Ще стане супер. Ще видиш. Защо Аналена търпи това? Та-да! Имаш хубав глас, принцесо. Този пък кой е? Това е Каспър, моето животно. Еха, страхотно. И кога мислеше да ни кажеш за него? На никой не му пука за прекрасния ти глас. Искам някой да ме чуе. В този хаос аз съм в плен. Защото чувствам се самичка. В живота не трябва винаги да си невидим. Знам го много добре. Понякога трябва да блеснеш във всичките си цветове. Училище на магични животни. Тази есен приключението продължава. Какви са тези дупки? Сякаш някой нещо търси. Дупките, твое дело, Лиса. Имам усещането, че идва мигът за моята роля. Училището на магическите животни 2. Да не чувам нито звук. Скоро в кината от Profilms. Нито звук.